Здравейте, пичове, здравейте и добре дошли в днешното клипче на втория епизод на World of Tanks. Аз съм Коткинг и до мен е Вектора. Здравейте, днес ще градим основно, занимаваме с 6-8 ниво. Или ти повече имаш ли? Какво? Ти повече имаш ли? Но и от 8 нагоре не, скоро ще имам. Ти скара ли девятката? Още не. Окей. Пускай, айде. Надявам се клипчето да ви хареса. Някой само позвани на тази врата. Мили матчмейкър. Пак става. Така, аз спирам клипа да мога да... Те 22 Така, тука сме, пичове, аз и Векторчето сме тука. И сега ще играем за вас. За вас, дами и господа. Специално за вас. 242 МС, бате, сега не знам дали изобщо ще е трудно. Кое? МС ми се дига, бе, бате. Ох. Не знам какво става. Аз ще стана тук някъде, ще причакам уния идиоти, докато нали следят, защото има гледам някой минават тук, поне те имена ще ги хвана. Да хвърля по един 20 стрела. Окей, аз съм с тебе. Да им метна. Мале, той е Type 64, колко е лъки направо, че... Както виждате, Вектора е с неговия Fury... С камък. Ще изям, бе. Да, и после като ми изядеш, ма той умрял, ма! Не ми хареса, че всички сме насочени на една страна. Бате, виж си долната страна на оръдието. Отдолу имаш някаква черна черта и аз светнах. Шит, аз. Беги. Ела тука. Ти се моли те 20 се хащат или е окей. Само нито да не ни фана. Не вярвам оттам да е светна. Ето го, идиотчето. Той е. И Шкода. Ето и стой там, аз стоям напред. Аз страната Т20 за днес касата. Ще умерем ли не? С касетата е. С касата ли ще чит? Няма друго 730 кръв, това е с големия купол. Да, ама то като е големия купол, не значи, че е с касата, бе, човек. Зависи. Да, настъпим да преземем тази точка тука. И да отиваме да плана, защото от страна няма да държа доста време, като гледам. Здрасти от Борис, World of Tanks. Здрасти, Борис, ти участваш в нашия клип, ако гледаш нашия клип, абонирай се, моля. Боже. Бате, то тъп ли е, бате? Ме то да капнеме. Той е много тъп. Без искам оцелих един от нашите. Капни. Капни, че като ги гледам, да, разбиха линията, бързо. Идвай бе, бързо като ти бия на глава. Значи виж си отдолу оръдието какво е. Погледни, дигни си го оръдието и цъкни десен бутон да го видиш какво е отдолу. Някакво... Помощ. Имаш една черна линия тука. На клипчето. Я, чакай. Ела тука. О, имаш една значка, браво. Я пак се обърни да я снимам. Да. Стой. Ето. Не, още. Не мой по-нагоре. Не бе. Така. Ето му е линията, може да я видиш после. Ще го погледна на записа. На клипчето, после ще го видиш. Мали. 37 секунди. Обаче аз и ти и двамата си изкарахме такова обаче значки. Да се похвалим на нашите зрители. Двамата си изкарахме значки. Ето едната моята, ето я и неговата. Тук ни бият артилериите, не знам какво да правиме. 4 сме човека, ни зачита само 3, това е супер тъпо. Все на тоя маника. Тоя маника е тук, все едно не го зачита. Не, той лъче ще ни... Уби го, че това... Просто... Не, той няма как. Не, ще капнем. Не ми GG. The best. Браво, първа победа. Да. Героя. Браво, бе. Браво, това ме изкефи. Пам. Какво?
Абе, ти изрод ли си, бе? Гад така, аз не ти набих демидж, бе. Заради Ох, тебе май. станах син. Ще кажа, че съм застанал пред снаряда, извинявай. Да, така стана. Съжалявам, моите съблизнувания, не исках. Милия снаряд спомена са. Сега, осмисли ли ще играем? Методи. Искаш ли смисли? Чакай, да, става. О, ти си поскарам, добре, аз пускам. Давай. Скоро ще изкарам мисля тройката, обаче трябва... Ето виждате, син съм, ето тук горе, къде ми е мишката са. Така, спирам клип. Така, тук сме. Аз и Вектора сме тук. Вектора е там. Сасония по батчат. Батчата, това е девятката, където е до тебе. Ейпито. Ейпито, да. 25 тоня. Ти си 13,90 тона. Ще кажа, че се хвърлям таран върху него. Ужас. Не, Аз съм пробвам се кача. 13,99. Не, пършинг, не, идиот. Идиот, проли ми скока. Не, то не е скок, да е катринато. Ай, слера. Тия китайски вериги. Аме оцеля ще пребия. Прицели ме в купола, там няма да пробиеш. 17 секунди зареждам, GG. Колко максимум по принцип да зареждаш? 40. Мале. Той е танка бърз, може да се стреляш от екстремни ситуации. И вече ме светнаха. Това ти е първата осмица, която си изкарвал, нали? Не, също се третата. Третата, кои други си ги изкарвал? Т-44 и кое беше още? Те коя? Т-44-ката. Т-44 е такова, бе. Т-44 е седмица. 8. Осмица? Аха. Ти говориш за 43-ката, аз А. говоря за 44-ката. Да, бе, ама. Те само са едно число извеждат. И тиру... Методи, Двойна изнасяме се, тока, и изнасяме се, двойна изнасяме се. Мале, милички, ето го мръкнаха. Някой го мръкна. Завалийката... Те букути сред празнените. Мен не можа да пробие един. Методи, евакуирай се. И се стегли малко на френдли лайна. Не, вкарах ти среди, не. Скриха, yes. Сега ще влеза отстрани. Батчата ме бие. Комет не мога. Булдог ли е? Сега той булдог ще разберат къде изгря слънцето. Чакай ма бе, дай му Не, влезнем комета двамата. ще ми развали купона. Чакай, аз ще му влезна около. Това докато влезеш ще свърши ужас. Касета си. Сериозно, веригата! Ма ще го убиеш, дай. Веригата е, човек. Сега ще ви се покажа, аз ще го убия. Пата не мога го фана. Его е. Едва го виждам, човек. Аз отзаде да се опитам някой да ги изгърба по някакъв супер жалък начин. Аз тук ще се подмихам, ще се опитам по мана бачата да се фърли върху мен да ме убие. Ето така и аз после нали да се бекна. Тоест да се самоубие се едно. Удобно. И са мене ще ме убият. Ай, фадак. Мале. Ем вериги, ем двигател, аре, чао. Не, изстройката ли не можах да пробия поне за последно време. Само с 600 си отидох. 6, да, господа. Аз колко завърших? 486, да му са не... Може да кажете за дъра на Юве, той ви каза дъра YouTube. В остава 7T25 играеш ли? Много ясно, че игра. Да играем 7T25, че тъмън си я изкарах. Да се похваля и са обновяване на екипажа. Его МТ25, изкарах си го най-сетнето с буклук. Къде буклук ще се мъча да го изкарваш. Защото е буклук. Принципно, то там е под въпрос, пушка да играеш. Канят ни за отбор? Или само аз съм получил покана? Кой те покани? Караценов. Мани го. Мани го.
Аре, пускай елката. Не бе, елката, бе. Елкариотната система. Не бе, Аре, аз елка. пускам... аз пускам... А, добре, тайпа. чакай. Аре, тайпа, ще пусна нещо като тайпа на, хайде. Ох, мале, едното е руско, другото е тайванско. Какво тайванско бе? Тайпа, въпреки че се И води китайски. в... Да, Не, той се води в играта китайски, но от Тайван. от Тайван. В смисъл. Да, с определен в Тайван. Служил е в бойните действия там. Ах, матчмейкър направо ни залюби. Това е заради мене. Повярвах. МТ-то дига много. А тайпа не вдига, нали? Батът с МТ-то ме пусна като игра само с десятки, тъй че трай там. Ето М4А1 револвала. Революрис се казва. Не го ли искаш? Много! Не съм сигурен, че ти хареса, но карай. Вярно, голям калибър, обаче... Нищо има, което му липсва. В смисъл, той е турмав голям. И е просто... Същия като американския Ако ти удари отстрани с високоексплозивен ще стреля. Ох, моля се, съм единствения, който се е качил, моля се. И аз качих се. Еми ти строя, тебе те пусна още от другия край на карта. Ох, плиспот. Вкарахме един. патончето от мен. А не, нещо много така... Обаче аз съм бърз, бе, да му се не види. Да. Обаче още съм с малкия двигател. И да му се не види, пак съм бърз. Дигам до 72 км в час. Или колко дигам? What? То го взех да байта бате. Стрелнах по него, мислех, че няма го убия. Резервуарното ще стана при мене. Още ли го помниш, бе? Резервуарното ще. Ох, мале, те 150 ще се пробват да има някакви стрелика. Да. Пършинга тук, бата. Мамо, снайпери. Отида надолу да завърта тайгъра. Перфектно ще ми е. Върти. С това малък калибър нищо няма направя. Fuck me! Командир контузен. Бате, не мога го пробия, аз само го галя с перцев. Моля? Аз го галя то с перцев двигателя. Гледай, бе. О, боже, дай ми търпение. Накрая взела един супер пършинг. Охо, заслужава си, бат, аз не съм си го взел. Яке. Не, мое! Нега! Бато МТ-25 дикат, че е малък калибър, не мога нищо да убие, да побие. В принцип си е доста як. И е бърз под водата, бе, то много хубаво. Симпативо. Ти мене ли гледаш само? Векторе. Аз не знам дали изобщо се чувам хубаво. Тъй. Малко да се правим телефона. Леко. Ето така Да, нещо. Мене ли гледаш? Викам. О, гледам те колко си очарователен с твоето МТ-25 човек. Поиса, че Добе, Тигъра... имам най-якото тупе Джак се Тигъра дъбе. ще убие. Бате, виж ми тупето по-яко. Джак Тигъра. Та ще го фана. Нима че он е така, точно пушки има като на 8-8. Обаче мен ми зацепи малко. Ето, не. 28-цата. Бате, това няма пробиване, бе, човек. Това няма пробиване. Това е все едно щита на Капитан Америка отпреде. Това няма пробиване.
Давай, айде. Векторе. Чак. О, кой е Тобин? Т-21 смак. Ужас. Бле. Когато се опитват да сглобят Т-28, по принцип правят Т-95, знаеш ли? Ето тук го пише. Разработката на тази машина е започнала през 43-та на 25 бройки. А в Методи, Уикипедията почна пак. А в Уикипедия, точно както ме подсети, т.е. в нета щях да кажа аз, пише, че от Т-28 са се опитвали да направят Т-30 и нещо, т.е. от Т-28-цата са станало. Не бе. Тук сме, тук сме. Накъде? Накъде викаш да ходим? То дефенс, трябва правим дефенс, аз ще стоя някъде близо до базата, 5 тук някъде примерно. Ти походи си с галица, не ти пуха особено. Аз с моето 88 мм тайгърче, какво да правя? Ти ще идваш една тук. Той мисля, този танк от кога не съм го карал, направо сигурно е ръждясал, искам да ти кажа. Уау. Без майта. Сигурно преди месец не съм горе-долу. Вау. А той всъщност не е лош танк, аз доста съм играл с него. Да бе, знам. 440 бити има в него. Знам ти личното досие. Аляху. Не. Ми е така и ще стои. О, боже. Бррр. Настръкнах. Еми, сега ще му дадат, защото сме на bottom tier, ще му дадат като някакви нубчета. Ние сме на middle tier, бе, трай там. Как сме на middle tier, бе, човек? Бе, погледни ни, бе! На bottom tier сме, виж. Аз съм на bottom, ти си на... Не ме радва. Ти си на middle, аз съм на bottom. На bottom. Не точно. Не точно. Да бе, не точно, ти ще кажеш. Боже, Аз тук нямам никаква видимост. Мога да малко ти помогна при тебе. Да бе, и стройка ще пробия 6 от 6 так човек. Бате, как имаш обсек с чак до там, бе? Та карта е огромна. Смисъл? Боже. Поршето откъде е? Той е от... Значи тук той е ИСА и Т-10-ката, ако не успея да ги убия поне тия, ще се гръмна. Векато мърди напред. Не. И да се ни кажеш му да мърди напред. Леко. Ще пробвам да го меря в пика. Той мръдна. ИСА-то ми е не... Yes, проби го. Още един стрел. ИСА-то мога го фана. Ей, аре, на едно ще го оставя, човек. На едно. Ти... Мале. Колко бавно лети този снаряд. Човек. Ще в момента. Нали? Убих историката. Бе. Аз ще фана ИСА-то да го пребия. Негър, който е 2 пъти нива по-нагоре от мен. Бе. Негърче, който е 2 нива по-нагоре. Тук при мене се крещи, защото нямат никакво лично пространство. Мене ме убиха. Много нещо губим вече. И нещо ми беше бъгнал клипа, се беше изключил, не знам какво е станало точно. След като умрях. Ето Вектора сега играе. Аз нямаме Вектора. Тъй, ще се подам там. То не е противотанковете направо се точат в момента от долата за мене. Тая битка ще се мре.
Умрете, виж, трима на бата То на ние сме такива. единствените, човек. Направо Направо ставаш на камъка, зарежеш фугаса и се убиваш. Ма... Да. С това Айде бой! те малко изстреля фугас, няма да се самоубия. А пък и след това ще плащам ремонт. Ремонт, ми повече Не. такова ще пращаш. Аре, кънде прече, не го предавай. То пък се пребра. Сетах, ама мъртъв съм. Мъртъв съм. Как те Не. фана? Не, мъртъв съм. Мъртъв съм. Бати, то те изпредуши ни целя. Тъй Ювето пак ми пише. Упс. Добре. Тук сестра ми нещо си пее просто. Аз си казах да млък. А те пак направо много ме мраза. Не че е мраза, да е просто като прави така е мраза. Ай малко да отидем в този отбора. Чай ще видя дали имам месечкина. Защо ме заряза бе, гад такава? Недостатъчни права. What the? Какво? What? О, майко. То те е бамнал, честна дума. Не. Нема бамнал те, недостатъчни права бате. Ай, едно в едно. Аре, Ай, бе. правя Ай, тренировъчно. Не, аз ще направя. Добре, айде прави ти. Че да го направя преди Викни стаята Йовето го такова. с покана. Чих, сега едно в едно е. Едно в едно само ние сме там. Окей. Няма други хора. Няма! В какво да сложа? Събери си осмицата, ако искаш да е равностойно. Да. Да, айде. Така, тук сме. Майка ми го. Ами затова може да се чуят някакви странни звуци в клипчето. Но защото те нямат просто не ми оценяват личното пространство. Аз като им каза просто да не идват да се разхождат като мухи без глави тука и идват навсякъде. Да говорят по телефони и се това ти не личното пространство. Добре. Няма фристайл играме в момента. В смисъл, Добре, че не говоря на копче, после в клипчето бата ще чуеш аз какво се разправям тук на хората говоря. Ама без да ме въртиш и такива неща. ще убий с цялото забавление вече, човек. Айде бе, тарикат, къде си, уе? Ох, майко, след малко да не плачеш. Къде ми е тъмка, къде? Не, ще пуси. Сега ще разберем. Чакай ме, казах бе. Никакво лично пространство няма тема. Това ти човек направо... Най-сетне съм свободен. В стаята съм си сам. Трябва да си направя нещо да си самоизолирам, някаква да... Не знам... Трябва да си направя някакво бюро, човек. Да съм си сам изолиран, да си правя клипчета на спокойствие, не тук само се обяснявам с това. Защото бата и те и на хората им става гадно някой като говори, а не нали такова и така нататък, направо... Просто много се извинявам за това нещо, но просто не уважават личното пространство на човек. Това е... Чакай да те къде си. Щайга такава, къде си? Щайга. Шайци негър.
Шварценегър. Се дава. Не. Дава се на А1. Тук. Я... О, човек. Ти си можеш да ми изда. Това да ми е месна, брат. Добре, че не съм с китайски танк. Дима и рано го казах. Мамка ти ще умра. Yes! Имам някакъв шанс да живея. Абе, ти си голям негър, бе. Сега ще развия. Като гайка ще развия. Искаш ли? Ми не. Честно казвам. О, дали не искаш? Бате, аз мога да дигна 35 км в час. Вау. Аз дигам 64, ама ти е друга подробност. Средната скорост на един кон. На Приблизително. един кон. Е толкова. Верно ли бе? Мисля, че мотора ми е с 350, ама 350 кончета тигат моята щага. Един кон колко мога да развие, бе? Към зависи от природата, 70-80 И примерно някъде. Мустанг. Мустангите, те са диви коне, типсо. Никога няма да ме намериш. Никога. Аз съм си стоя тук. Бледе, Векторе, после направо ще се самоубиеш, като видиш къде съм на клипчето. Не. Абе... Добре, че те познавам толкова добре направо, все едно каза къде си. Ай, мраза те. О, аз също. Къде съм? Сега ще разбереш. Сега ще му убиеш. Казах ти... Мамо, сметнах. Не. Гад. Да. Гад Абе, ти си такава. един... Що се сложи там в този капан, бе? Гад такава. Сега ще ме Пучка. убиеш. Нещо, пушката ми е такова ти. Много си недружелюбен, бе, човеко. Бъди по-дружелюбен. Я виждам ти пушката как. Чакай, това да е за скриншот. Готово, ай, дай. МС-а ми се дигна. Пак, да. Не, аз съм мъртъв. Иляху, сега ще ми изкара от играта. Connection lost. Connected. Rip my game.
Ама ти още ли си живо, бе, прасе тако? Оценки. Ела тука. Ама ти видя, че на мен ми падна нета, нали? Да. Не, също не ми е списал. Но сега ще е разбрадата. Мразя те! О, аз също ме той направо умирам по любов в тебе. Не! Няма не! Гад такава, Има, сега ще има. ме убиеш. Знам аз. Сега е последната. Знаех си. Гад! Мен ми стрелята! Ух! Те мен на мен ми стреляха, те си ми издават... I hate you, бате. I hate you. Дай още един път да е като за финал. После ще ходя да хапна, ще оправя клипчето и тъй. Дай, айде. Ма ти спря ли го вече? Да? Не, чакай, не съм. Това още е последна битка ти казах. Давай, Е. айде. Пускай обаче си разменям. Чакай, ще разменя стая. Чакай, излез, просто натисни обратно в парка. Ще ни изкара танковете веднага. Просто ти го направи. Давай. Сега ще го изкара. Виж, сега ще излезе Елемия. Аре. Сега ще изкара, трябва да Ей, свърши. ако не ми изкара танка, ще без глава. Не бе, трябва да свърши броенето. Много си тъп. Много си тъп. Сега ще излезе бе, спокойно, или трябва да ти такова, да ти слезе, да ти писал. Акбар. Не беше ли хлебара? Ето 0 на 0. Ето как ти. Чакай. Давай. Лек срещу тежък, бате. Това не е честно. Аз съм Давай. син! Не си. Син съм. Мен ми Не пише, си. че съм син. На мен не ми изписва. Странно. Дай. Ти ще пак ще ме убиеш. Ти имаш предимство, защото си лек. Аз нямам никакво. Но за разлика от това, аз се сетих едно нещо. Кой мой че? Кой ти роди Да те баба? бия с фугас. Не. Ти ще е so painful, човек. Това ще направо най-гадната смърт, която мога да дадеш на един скаут. Ужас. За фугас, нали? Това бата ще му бия, сега ще кажа, мога да ти набия около 420 демидж макс. И повече. Има и напреди, понякога и повече от това. Аз моя може и 320 набия, ама нямам, не съм сложил фугашото. Аз знам къде си, аз знам къде... Гад! Направо знаеш като те видях. Не, сега ще виж ти. Ти загасна, аз също и аз съм Плец. загасна. Ела тук е плец. Аз съм лудя, не ми викай убиец. Аз съм пиле. Аз съм кокошка. Но това бягам от тебе. Цъфна. Гад такава, сега знам... Ого, знам къде си. Ната... Аре, стига бе! Ти пикам на плитките, ти пикам. Аре! Бой! Пак! Сега ще видиш ти. Не! Изи! То ще Сега ще умре! направя тебе на То свинска ще съзрава. умре! Не. Така си мислиш. Run, IMX run. What? Fuck you! Сега ще видиш ти. Не, fuck. С най-гадната смърт за... най-гадната смърт за лекия. Брате. Ти не си човек. Не си човек. Ти
не си дори човек, ти си негър, човек. Негър, че си, бе. Добре, Виж, добре. се ще Добре, стреляш в айде. газ. Добре, айде да кажем едно чао на нашите зрители. Благодаря, че гледахте клипа. Надявам се да ви е харесал. Нали, Векторе? О, направо така се надяваме, че... Не, наистина, аз се надявам да ви е харесал. Абонирайте се, ако ви е харесал. Турете по един лайк за нашето днеска бойстване с Вектора, така да го наречем. И довиждане.